Здравейте, приятели! Аз съм Виктория от Лична призма. Днеска ще си поговорим за здравето. Вчера и днеска съм написала 2 блог-поста с много интересна информация за всички онези, които ме гледат и четат и обичат да спортуват, да ходят на фитнес, да танцуват, да се хранят здравословно и всичко свързано с подобряване на здравето и намаляването на телесното тегло. Защо ви записвам видеото днес? Защото искам да се похваля първо с моите лични резултати от Herbalife от януари до сега. Намалила съм много обиколките в сантиметри на тялото си. Свалила съм 5 кг вече. И е напълно реалистично за мен да сваля още колкото искам да сваля до лятото, за да нося ефирни рокли. Това ми е главната цел, с която между другото започнах на Herbalife. Януари започнах Herbalife и ме питаха хората: ти какво искаш да направиш с Herbalife? Аз викам: аз искам да сваля много килограми до лятото, за да мога да нося красиви ефирни рокли и готини бански. И това им казах на хората и те много ми се зарадваха. Но това наистина реалистично може да се постигне с продуктите на Herbalife. Аз пия шейкове, пия бета-харт, което е с силно съдържание на фибри. За тези неща може да прочетете на моя блог. Там наистина има много ценна информация, особено от вчера и днеска. И искам да ви поканя на едно събитие в Бургас другата седмица на 21 март за Herbalife продукти. Първо, 5 часа ще има козметично парти от 5 до 6, което е много готино за всички жени. Обичат или не обичат да се гримират. Лично аз много уважавам да ходя на тия партията, да слагам маски и да дигам женската енергия, която е много важна. Преди 5 часа срещата започва в хотел Бутик от един, където ще правим замервания с уред Танита, който е много ценен, за да се види къде в тялото има проблеми. Хидратация ли, мазнини ли, метаболизма ли, но това се вижда от уреда от раз и се дават ясни послания и сигнали какво би могло да се направи и се изготвя програма по желание на клиента за оптимизиране на показателите. Ще ви чакам, пишете ми на коментарите тук или през блога на социалките. Чао!